Вече залепих и хванах с скоби втората страница. Сега мога, без да лепя, да хвана последната част, задното чело, да ги хвана с две скоби и след това ще имам точните размери, на които да измеря, за да мога да подготвя дъното. Как определям точния размер на дъното ми? Измервам вътрешната ширина. След това измервам по същия начин вътрешната дължина, която се е получила на чекмеджето ми. Тъй като каналите ми навсякъде са по 5 мм или на ширината имам две страници, лява и дясна. 5 мм в едната и 5 мм в другата правят 10 мм. Към размера, който съм измерил, добавям 10 мм. И тъй като има със сигурност недобре излязани парченца от канала или ляко мърдане в дървото, изваждам от тази обща ширина, която се получава, в случая ще извада 1 мм. Същото правя и на дължината. И така размерите при мен се получиха следните. Измерен размер на ширината 360 мм. Добавям 10 мм или 370 мм. Изваждам 1 мм и се получава 369 мм. Това е крайният ми размер, който трябва да уразмеря и изрежа. Дължината при мен се получи 374 мм вътрешна, плюс 10 мм канали от предно чело, задно чело, общо 384 мм. Минус 1 мм, 383 мм. Или крайният размер на дъното ми, което ще направя е 369 мм на 383 мм. Дъното вече е изрязано. Това, което ще направя сега е да мина всички ръбчета с шкурка. В случая ще използвам малко по-ситна. Тази е 150 размер. С цел, ако някъде има подбито или ударено или останало чеплъче, да бъде изчистено добре, за да може нормално да се постави в канала, който е направен за него. Вече зашкурих ръбчетата. Съвсем слабо съм взел ръбовете. Направил съм един лек R с шкурката. Това е с цел при поставянето на дъното да няма някъде закачане от острите ръбчета, а и в същото време да не се получи леко нацепване. Сега остава да направя пробата и да видя дали моите размери са взети правилно. Първото чекмедже го изшкурих, но поради лошото качество на шперплата, който е в опаковката на моя струк, тук се вижда, излезнаха много скрити дефекти, като това вероятно е бил чвор в дървото и се получи отвор, който задължително трябва да китвам. Затова на новото чекмедже няма да шкуря.
Просто ще китвам и тук всичко на куп и трите чекмеджета, когато направя последното в първия ми ред на масата и след това ще ги боядисам в един цвят. Как ще монтирам чекмеджето? Сега ще ви покажа. Това е чекмеджето, новото, което направих. Ще го поставя на неговото място. След това ще поставя двойно залепващо тиксо на 4 места. На останалата част ще намажа с лепило. След това ще поставя външната усилваща част и леко отзад ще притисна чекмеджето да може да се залепи двойно залепващото тиксо към предната част. Внимателно ще извадя всичко и ще монтирам от вътрешната страна, като засъхне леко и лепилото, ще монтирам винчетата и ръкохватката. Новото чекмедже вече е готово. Напълно функционално. Онова, което остава да направя е да се изшкури леко, да се китва, всичките тези дупки да се запълнят, включително и тази тук, да направя още едно чекмедже и да ги боядисам в един цвят. Но най-вероятно това ще направя, когато времето навън стане удобно за боядисване и по-топло. Бих искал да дам за тези, които се опитат да направят подобни чекмеджета, няколко препоръки. Първата, която е: ако използвате иглолистен материал, както в случая, е хубаво да увеличите малко дебелината на страниците и на челата. Аз смятам, че това, което съм направил в момента е минимума за този материал. Хубаво би било да бъде някъде в порядъка на 14-15 мм като минимум. Всичко зависи от това колко натоварено ще бъде вашето чекмедже и какви размери ще има. Втората ми препоръка е дъното. 6 мм, в моя случай 6,5 се получи шперплата, който използвах, е изключително здрав. Ако чекмеджето ви не е толкова голямо, вие чухте размерите на моето, когато показвах как се прави дъното, и чекмеджето ви е по-малко, съвсем спокойно можете да използвате 4 мм шперплат, който ще ви даде достатъчна здравина. Ако искате фасадата ви отпред да бъде хубава, красива, вариантите са два. Това, което направих аз, да използвате шперплат отпадъчен и след това да китвате и да боядисвате в бъдеще. Или да използвате качествен шперплат, също така можете да използвате, разбира се, и директно дърво. Другата ми препоръка, която е към вас, е, че вместо шперплат, ако смятате, че е скъп за вас и трудно се намират парчета, можете да си поръчате MDF. Знаете, в по-големите магазини могат да ви го нарежат и на размер. MDF 5 мм, 4 мм, 6 мм вече смятам, че е прекалено дебело, но спокойно могат да бъдат нарязани, подготвени и ако трябва само вие нещо на място да направите. Благодаря ви, че бяхте с мен. До следващия видеоклип.